Да, го това само. Не, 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 не. Е, не е проблема, ще стане снимката. Няма да се види. Обата ми е да се вижда добре купата. А, вземете, ако е вземе, бе, търка. Купата е вземете, но без да закрива лицата. Грандиозен успех в столицата на Узбекистан, Ташкент, на Световната купа. Долетя прекрасната новина за нашия отбор, нашия прекрасен женски отбор на Сабия. Олга Храмова, Илана Илиева, Ема Нейкова, старши треньора Ивайло Воденов, печелиха златните медали и доказаха, че наистина вече конкуренцията, световната конкуренция, сериозно може да се притеснява, дори да се страхува от тях, защото от тук нататък те ще продължат с прекрасното си представяне и добавка на нови и нови отличия. Аз искам да ви пожелая, скъпи момичета, до края на турнира, до края на състезанието от Световната купа, да продължите все да се качвате на най-високото стъпало на прочешната стълбичка. Специални благодарности към председателя на федерацията, госпожа Величка Христева. Госпожа Христева винаги е така уважавала нашите покани, винаги е подкрепила нашите идеи. Тя вече не знам, повече от 10 години, нали така, госпожо Христева, работите? Повече от 20 години. Не повече, точно. 20 години вече ръководи този спорт и резултатите са на лице. Благодаря специално, разбира се, и на господин Назар Ялвачев, който е член на управителния съвет. И още на един човек, който също е член на управителния съвет, той подкрепя така петонката от дълго време, но през последните години повечето от нас го виждат в ролята на член на ръководството на футболен клуб ЦСКА 1948, господин Добрин Дьонов, който въпреки така настоятелната ми молба и опит да го убедя, той отказа да седне тук горе на трибуната. Не е отказал. Как казах, че сте една, че не иска да седне. Не, той може да иска, но сега не иска. И така, сега нека да поговорим първо за детайлите около Световната купа в Ташкент и след това ще продължим с поглед напред. Най-напред имам удоволствието да дам думата на госпожа Христева. Госпожо Христева, заповядайте. Може ли микрофона? Този. Оранжевия. Оранжевия, мама. Здравейте всички! Много ми е приятно да бъда на пресконференция, когато действително има какво да се каже. И ще се постарая да бъда кратка, за да може момичетата да говорят. Просто с две думи, увеличава се броя на златните момичета в България, което е наша гордост. Относно Световната купа, за която казахте, тя е при нас системата, може би всички от вас се знаят, че чрез класиранията в Световната купа се образува ранглистата, която в крайна сметка се определят почети за Олимпиадата и индивидуално и отборно. След тази титла, това може би треньора ще говори или да обясня на две на три. Сега, след това състезание, нашия отбор вече е на 9-то място в световната ранглиста, а на Олимпиадата, в квалификацията, Олимпиадата участват 8 отбора, от които 4 или 5 от Европа. Ако сега завършваше квалификацията, ние вече, нали, щяхме да бъдем, но, нали, разбирате, че това е много трудно ще бъде. Момичетата ще трябва доста да се потрудят, треньорите, всички ние, нали, каквото може. Но това е целта, защото в индивидуалното може да се вземе само една квота,
А пък и двете момичета, Йоанна и Олга, са в първите 32, даже първите 32, да. Но ако вземем отборна квота, това значи, че имаме три квоти и това е нашата цел и това е задачата на тренерското ръководство. От мен е толкова, освен ако нямате никакви въпроси, мисля, че момичетата могат да кажат повече. Добре, господин Модернов, ваше попълнение. Разкажете ли малко повече подробности за интересните моменти, които така или иначе остават извън полезрението? Не, интересни моменти не мисля, че има. Добър ден на всички, които са интересни на публиката. Аз искам пак да почета, както госпожа Христева каза, за значимостта на този успех. Просто света се учуди как България може да спечели световна купа. Имаше вариант да сме само в медалите, но вече и да спечелиш, при положение, че знаете всички участват, това е предолимпийска година. Аз само мога да кажа да благодаря на момичетата, че се раздадаха до край и спечелиха този турнир. Да, той дава шанс за по-добро старт за преди олимпийската година, но мисля, че и самият турнир сам по себе си е достатъчно голям успех, да си, защото все пак сме спечели световна купа. Дали ще стигнем до крайната цел олимпиадата, това вече ще покаже след една година. Добре, благодаря. Като мога да кажа само, че като под акценти от самия турнир е, че за хубаво или за лошо, ние минахме през най-силните държави в този турнир. Това е на директна елиминация. Има вариант да потока да ти се падне малко по-лесен, по-среден. Така. Мисля, че ни се падна най-тежкия поток. Точно това е и треньора, който на Азербайджан след среща ми каза. Вие минахте през абсолютно всички силни държави, заслужено станахте първи. Нямахме шанс да минем през по-лесен, но така някакси е по-сладка и победата. Благодаря ви. Благодаря ви, аз господин Воденов. Сега нека да чуем и самия отбор, самите момичета. Първо Йоанна ли ще бъде? Здравей, Йоанна, поздравяйте. Здравейте на всички. Благодаря ви, че отделихте от времето си да дойдете днес тук. Ние сме много щастливи. Още не можем да повярваме какво се случи, тъй като някои държави дори и накрая не искаха да ни поздравяват, просто защото, примерно, държави като Италия останаха извън четворката, тъй като ние ги отстранихме не с малко. Държави като Испания, които са номер 4 в света, Корея, които са олимпийски медалисти, и чувството е страхотно. Унгарките останаха на четвърто място, а са световни шампиони. И бяхме като един отбор. Имаше пъти, в които някой не направи своето това, което можеше. После следващия веднага беше там, за да обърне боя. През цялото време се подкрепяхме една друга. И това наистина е една отборна победа, в която показахме как просто най-важна е силата на духа. Много по-големи държави с огромни отбори, масажисти, физиотерапевти, 3-4 треньора седяха там и просто не можеха да повярват как ние трите седим и се бием до край. Дори нямаме право на смяна, тъй като по принцип има четвърти, който е резерва. Ние нямахме четвърти. Холга се контузи втория бой и трябваше до края да просто да стисне зъби и ги размаза всички, които излязоха срещу нея. Накрая ми вика на подиума: моля те, ела да ми помогнеш да сляза, защото не можеше да слезе от подиума. Но естествено, беше наистина невероятно чувство. И ако някоя друга иска нещо да каже, аз благодаря на този отбор, благодаря на всички. И се надявам просто това да е началото на още и още медали и успехи. Ако трябва сега да направиш някакъв паралел на просто на значимостта на успеха и на самото изживяване. Сега ти разказа някакви интересни
важни моменти, примерно за контузията на Олга, за това, че през цялото време просто сте буквално сте се биели срещу най-силните държави. Какво можеш да кажеш сега, ако правиш някакъв паралел? Мога да кажа, че като бях по-малка, не осъзнавах всъщност колко големи успехи правим ние и аз, и дори с отбора имахме медал тогава. А сега този успех идва след толкова много борбата, и като от преди коронавируса, от 2020 година, аз имам един медал на голямо състезание, а сега знам, че сме най-добри от наистина професионалистите. Най-най. И чувството е страхотно. Да знаеш, че си първи от професионалистите, все едно си спечелил... Наистина сме спечелили най-големия възможен турнир. И чувството е, че наистина всичко се случва с причина, и дори когато трябва да изчакаш, победата е много по-сладка. Много ти благодаря и за тези думи. Сега нека да чуем Олга. Олга, заповядай. И аз искам да благодаря на отбора, защото наистина този път просто бяхме като един организъм, бяхме една за друга. През цялото време имахме вяра, че можем да спечелим всяка на това състезание. Борихме се до края, помагахме си, подкрепяхме се, изслушвахме се, чувахме се, и това беше просто невероятно. Чувствата са... Началото дори не можеш да разбереш какво си направил, обаче после почваш да осъзнаваш малко по малко и чувствата са просто невероятни. Това за контузия наистина беше много така... На втория бой си контузих и ми беше много важно за мен да спечелим на полуфинал Кореята, защото си казах, ако паднем, не знам дали ще издържа за трето място и дали ще можем да вземем този медал, и трябва да стисна зъби до края, за да може да имаме при всички положения медал. Направихме го и преди финалния бой казах: момичета, извинявайте, ако просто няма да ми се получи, нямаме резерва, просто, нали, не ми се обиждайте, не ми се досвайте, просто каквото стане такова, обаче не се получи. Аз само искам да допълня, това го казва преди началото на срещата, а преди последния бой казва: Не, на нея няма нито една точка да й дам. Просто ще я изям до край. И... Просто видях, че момичета се мобилизираха, чухаме и играха, раздаваха се до край. Просто готови бяха да изядат момичетата, и аз си казах, просто каквото и да става с твоя крак, трябва да направиш всичко възможно, но да ги биеме на финала, да вземем тая купа. Добре, много благодаря на прекрасния разказ. Аз само да те попитам, от медицинска гледна точка, ясна ли е точно диагнозата на контузията и колко време вече ще активно трябва да се възстановяваш? Диагнозата не е ясна. Предполагам, че просто разтегнат мускул. Много силно разтегнат беше мускул, но ще се възстановя до... За две седмици, пет. Да. За Атина трябва да съм готова, така или иначе. Да. Добре, Ема. Здравейте на всички. Аз исках да кажа, че преди две седмици спечелихме с девойките второ място на Световна купа. И емоциите си мислих, че са, нали, върха, това е нещо велико. И след като спечелихме сега първото място на Световна купа на жени, наистина вече са съвсем други емоциите. И дори още си мисля, че е като сън. Още не мога да повярвам, че сме станали първи и сме били толкова силни държави. Добре, много ти благодаря. Сега искам да поканя и младата ни Надежда, Тодор Стойчев, който през декември спечели състезание от Световната купа за младежите. Заповядай, Тодоре, твоите амбиции през 2023 година и защото... Добър ден. Амбициите са ясни. Ще се борим да спечелим европейско, световно, отборно, индивидуално.
мога да кажа няколко думи и искам да кажа за успеха на момичетата, защото той е изключително значим не само за женската фехтовка, но и за мъжката. Нашето поколение, което в момента е на по 18, 19, 20 години, плача за пример, какъвто са момичетата, за успех на голямата сцена и мога само да съм им благодарен, че могат да ни вдъхновяват с такива успехи ние да си повярваме, че е постижимо да спечелим големи турнири и да се класираме за Олимпийски игри след години. Добре, сега искам да поканя и господина Запрена Банчев. Господин Банчев, заповядайте, имате думата. Всички знаем вече успеха, наистина грандиозен. Вашата професионална оценка и как ви виждате близко бъдеще до Олимпийските игри, наистина шанса на тези момичета от тук нататък. Докъде биха могли да стигнат? Мога да стигна до където си поискат, честно казано, доколкото ги познавам. Добър ден на всички. Ще започна от там. Ивана каза, като бях малка, много е важно да знаете, че в първите 30 надолу не съм гледал. Световната ранглиста няма по-млад състезател от нея. За жени, говорим. Ема? Първите 30. А, тя не е 30, да. Ема ще влезе и ще бъде най-малата. Да. Със сигурност. Уверен съм. Да. Но много ми се ще спортната общественост да е наясно с какво разполагаме в момента. Имаме 8-9 състезателки, които са на изключително добра позиция да атакуват световните върхове. Тези, които са след първите 3-4-5, са с много близък потенциал, имат чудесно бъдеще. И тези 8-9 момичета, българската фехтовка има прекрасно бъдеще. Въпросът е да успеем да ги запазиме като здраве, като развитие, да им осигурим необходимите условия и ще има с какво да се гордеем. Това съм уверен. Също важи и за мъжката фехтовка, в случая за мъжката сабя. Както каза Тодо, те имат нужда от вдъхновение и от пример. Имат го, получават го всеки ден, така че и при тях очакваме светло бъдеще. Това е много е важно държавата, министерството да може да осигури развитието на тези хора. Материала го има, хората, които да работят с тях ги има, остава да ги запазим и да ги развием. Благодаря ви. Добре, я ви благодаря. Ще помоля господин Воленов няколко думи за предстоящите турнири от Световната купа. Единия в Атина, началото на март, нали така? След това има в Белгия и края на март в Будапеща. Също и вие ще кажете. Ако става въпрос за жените, женският отбор, следващото състезание е в Атина, Световна купа на 3 март, където отново ще има индивидуално и отборно, отделни състезания са това. Всеки се бори за индивидуалните медали, разбира се, и класиране, но целта вече пред тях, което е много по-трудно, разбира се, да отборното, да преследват и този турнир, това състезание, след което, правилно казахте, е турнира в Белгия и гран-при в Сеул. Това са турнирите преди европейското и световното лятото, които вече всички тия турнири влизат, разбира се, и пак се повториме за класиране за Олимпиадата. Преди това ще отидат на лагера в Германия. Само двете големи момичета, Олга и Йоана, защото Ема ще бъде на европейско първенство в Талин, в Естония, в същия момент. Те ще бъдат сами в Германия на подготвителен лагер с другите женски отбори в света. Кога е точното? 20 февруари до 1 март на лагер и до 3 март в Атина. Вече там ще се събереме заедно. Европейското почва от 22 февруари за младежи и девойки, европейско пресо в Талин, Естония, до 1 март. Там ще участва, разбира се, Тодор Стойчев и Ема Нейкова.
както и разбира се другите български събрали фехтовачи, шахпажисти и рапиристи. Благодаря ви много. Колеги, сега е време за въпроси. Само една дамичка ще да добавя. След всичките тези трудни, но много успешни години за сабята, ми се иска да кажа, че вече имаме и доста прилични класирания и в другото оръжие шпага, което в продължение на това, което каза Тодор, че сабята даде примери за другите, да се надяваме, че скоро ще имаме добри новини и оттам. Не очакваме. Търпение. Други въпроси, колеги. Мач ми беше най-добре. Беше първият срещу Испания, сте го спечелили с най-малка разлика. И кой мач ми даде вяра, че може наистина да добиете всички и да се печете на първо място? Да спечелите купата. От кой мач сега трябва тази вяра? Смятам, че мачът с Испания беше най-труден, тъй като първия матч винаги е вработващ. Ние играхме срещу много силен отбор още от началото. И този матч се разиграхме. Този матч си дадохме душата. Поне при мен адреналина най-много се усети тогава. И при 4-4 равен стана точка, която за никой не я дадоха. И тази точка аз не си усещах краката. Сърцето ми биеше като лудо. И в момента, в който съдята каза, нали, че се въздържа, аз просто се разходих по пътеката. Целият този адреналин, тъй като викаш след точката, се беше освободил. И следващата точка беше вече, както аз мога да си играя, беше страхотна. И оттам вече бяхме спокойни, бяхме се отпуснали, всичко тръгна, просто наистина всичко тръгна като по вода, както се казва. И отборната победа, всеки матч е, все едно си спечелил състезанието още и още. Но това беше. Мисля, че този бой с Испания ни помогна да тръгнем напред. Благодаря, Ивана. Други въпроси, колеги? Сега тук господин Банчев, като каза за това, че има талант и състезатели с качество за ложби, доказани вече, важно ли дали ще се подаде ръка, дали ще има условия за развитието. Как стои въпроса за тази година, възможно бъдеще, от гледна точка на възможностите за осигуряване на условия, така да го кажа, най-най-общо? Ами... Знам, че назад във времето имахте много трудни години, много така... Имаше и турбуленции, изобщо преживяхте много неща. Заповядайте. Ами, тук сега трябва да свалим тална. Какво да ви кажа? Момичетата казаха, нямаха резерва, бяха три. Треньора ни беше там. До момента не сме получили финансиране, нали? Ако това трябва да казваме. Ама хайде да не се оплакваме. Все пак, доколкото разбрахме, че да, важи за всички, защото заради там политическите промени още. Но до това, до което разбрахме за новия бюджет, е така малко по-висок от предишните години. Но, за съжаление, далече да бъдем на такова ниво, за което Йоана спомена, другите отбори с лекари, с масажисти, с нали, това далечници, но като отидем на Олимпиадата и като вече направим там другите постижения, се надявам тогава, че ще почнем да имаме бюджети близки до други златни момичета и тогава вече ще се налагаме повече. Да. Добре, благодаря ви. И аз ви благодаря и надявам се да на следващи пресконференции да има още какво да говорят момичетата, да са здрави преди всичко. Така. Добре, колеги, въпроси още ако има. Има една френска поговорка, че апетитът идва с ядене на чужбата. Да.
Разбира се, че ни е много трудно да защитиме титлата от Ташкент. Най-малкото, защото всички държави вече съм убеден, че техните анализатори ни гледат, боевете ги има в интернет навсякъде. И винаги, когато някой състезател се прояви, всички държави, които имат сили и които имат възможности, почват да разучават играта, какво е новото, защото ние сме единоборство, спорта ни е единоборство и не е просто самите фехтовачи да се натренират, а трябва да могат да се преборят със съответните съперници или съпернички случаи. И съм убеден, че в тия две седмици ще ни анализират всички големи държави и още в Атина ще ни е много по-трудно. Разбира се, ни е по-трудно и от самата причина, че вече ставаме фактор. Квотите са много малко, само първите 4. И ако до вчера са се притеснявали от нас, сега вече всяка държава ще гледа с доста сериозно, като играе срещу нас и излизаме като фаворити най-малкото с още следващото състезание. Тоест предполагам, че апетита идва с яденето, но мисля, че ако постигаме близки резултати в четворка или в осмица в следващите едно-две състезания, за да мога пак да атакувам върха, ще съм доволен много като резултат. Не на всяка цена, разбира се, да ги задължавам момичета да взимат винаги медали или първо место. Само едно отношение, колко преди олимпийските игри приключват цикъл от квалификации? Април месец. Април, т.е. Но това не ни е крайната цел. Ние имаме световно европейско. Не мисля, че ние олимпиади трябва да ни осмислят живота на всичките. Да. Така сме се обещали. Олимпийските игри са най-голямото нещо. Добре. Колеги, да, заповядайте. Квотите за Европа са 4. За целия свят се класират само първите 4 отбора от световната ранглиста и после по един от Европа. Европа са доста по-силни от останалите континенти. Тоест, ако си 6-ти в световната ранглиста, е голяма вероятността да не се класираш. Защото 5-ти се предполага, че ще бъде Унгария или Италия и така нататък. Той да се гарантираш, трябва да си минимум 5-то място в световната ранглиста, което е до преди една година ми звучеше безумие. Но сега обичатата са си обещали, че ще го направим. Трябва да направите няколко световни първенство, няколко световни купи още. Да, това е. Но също си го мислят още 40 държави, че ще направят те страхотно световно първенство с бюджети милионни. Вече предполагам, че ще... И надявам се да няма и задкулисни игри вече, защото при разпределението на първите 4 става опасно. Просто трябва да съм безпрецедентен. Ние до милиард бюджет няма да стигнем до олимпиадата, със сигурност. Но надеждите и опоритостта на момичетата могат да направят това. Не, само 8 държави ще участват на олимпиадата. Това е цялото. За хуй или за още просто. Много сме ограничени от каквото това от две олимпиади насам и тежко е положението. Реално талант, защото 4 държави са топ 8, които победиха се. Да. Две от които са топ 4. Да. Те сега излезнаха от испанки, излезнаха от топ 4, защото ги победихме още много ранен етап. Йоанна каза с Испания срещата, значи, както сега си говорим, че сме първи, ние точно за отборно среща играе до 45, а това е точно точка, която е, защото ако не е последствие от тениса, една точно един сервис. И при 44-44 всичко може да стане, и съдията да го обърка, и ние да не го направим точката, Йоанна да се притисни. За хубави за още точката беше за нас, но както станахме първи, така може само заради тази точка да бяхме станали 16. Тоест, щехме разликата да е от земята ни бето. Аз спечелването на тази световна купа ще ви направи поставени за следващата. Ранглистата е всяко състезание от тази година измества старото от миналата година. Затова е доста трудно. Трябва да си постоянен, да си бил и миналата година постоянен. И другото е, че винаги се играе както в тениса, дам пример, поставен първи играе срещу най-слабия, втория срещу предпоследния. Тоест, колкото по-напред се изкачваш, толкова с по-лесни съперници играеш, поне в началото. Вече да влезеш в осмица, в четворка, пак играеш с силните отбори.
Сега вече сме на девето място, което още за следващото състезание в Атина ще играем срещу 8-я в ранглистата и за влизане в четвърка срещу първия. Ако първия не е паднал 16-те, но няма да стане. Но вече по-лесно, имаме само една трудна среща за осмицата и то близък съперник с, като нашите. С които бихме на финал. Азербайджан. Азербайджан, да. И вече след това евентуално с, пак с Италия. Но е много по-лесно, отколкото когато бяхме преди една-две години, бяхме по 23-35 сезонната ранглиста. Докато стигнеш до осмицата, беше тежко. Още в началото играеш с силните държави, ставаш първа среща и 28-ми фокусирането и до там. Сега ще ни е малко по-лесно. И надявам се, след следващото състезание да отиваме вече в първите 8 и да атакуваме четворката. Добре, благодаря ви за този отговор. Ако няма повече въпроси, виждам, че няма. Още веднъж, скъпи гости, искам да ви благодаря. Да ви пожелая здраве, късмет. И на следващите състезания отново така, да научите по това. Благодаря ви. Благодаря ви. И до нови срещи с хората.